даже него му се дразни. Той защо с него запознава всички, всеки нещо си говори с него. Той се качва на нашия таш от къв съобщи и обаче не му е това местото и само след сутрин си едно и също аз не мандейза, защото на мен ми е много тъпо и аз там му отдежа мозко на брутално.